Деси, добре дошла в Марица. Как се чувстваш? Здравейте, чувствам се много добре. Щастлива, че пак може да тренираме, че пак може да състезаваме. Чакахме цяло лято да започне подготовката и най-накрая дойде време да се включим и да започнем наново и подготвени за новия сезон. Как мина миналия сезон за теб? Миналия сезон беше доста странен. Все пак до половината на сезона бях тук, след това заминах в чужбина, след това се случи кризата с пандемията и беше тежко за всички, но все пак се радвам, че Марица успя да постигне много важни победи, представяха се много добре и надявам се следващия сезон да е още по-успешен. Как ти се отрази тази криза? Тежко. Аз съм много активен човек и за мен това да стоя, да не мога да тренирам и да се чудя какво да правя общо взето вкъщи, беше много тежко. И в момента, който ни позволиха да се движим, да спортуваме, бях може би първата, която беше навън и тренираше. Вече са ясни съперници в Шампионска лига. Какви са твоите очаквания? След като постигнахме доста миналия сезон, се надявам следващия да го подобрим, ако можем, и да се представим много на ниво и много подготвени за всичко това, което ни очаква. А представим в NVL, ще има доста нови отбори. Там не съм много запозната какво се случва, затова не мога да дам мнение, но ще видим какво ще се случи през лятото. Какво си пожелаеш за предстоящия сезон? Здраве! Най-вече всички, които играем, състезаваме се и хората да може да се премине през тази цялата пандемия и да бъдем отново щастливи и всички хора да се върнат в залите, да ни гледат, защото все пак играем за тях и дано се пазим и всички бъдем здрави.